Какво става, приятели? Нещо важно, което научих. Знаете ли какво се получава, като сложиш бяла тениска с червена кърпа за ръце? Се получава розова тениска и в случая става вече парцал. Да. Щастлив съм, защото след дългия ремонт, близо 3 седмици на колата, механикът ми каза, че моето превозно средство вече трябва да е в гаража. Сега, както в GTA 5, никога не знам в кой от гаражите ми е колата, която съм си купил. Отиваме до единствения ми гараж, който е близо до нас, да видим дали тук ми е колата. Защото може да и на наказателен паркинг някъде. Не, шегувам се, трябва да е тук. Какво ще правим днеска? Днеска имаме да довършваме джантите. Това, където го боядисах и не ме изкефи, вчера се хванах и го изкурих почти до метала. Даже, може би, на места вече е до метала на самата джанта. Така че, скоро, предполагам, че днес ще успея да ги завърша и 4-те джанти. Даже, ако имам и късмет, ще успея да ги монтирам и на колата. Надявам се да ги довърша, защото вече горе-долу около 2 седмици се занимавам с тях. Не постоянно, естествено. Ама ушки маря днес, каре утре, да ги свърша, да такова, се излиза нещо друго и нямам време да ги довърша. Но сега съм си казал, че днеска и утре, максимум утре, ще ги направя и ще ги сложа, защото срока беше до 15 ноември, в момента сме 20 и няма да казвам кой, но факт, че прескачаме 20 ноември, реално аз съм овертайм 5 дни от това, което трябваше, реално ми беше като план. Колата пристигна вчера и да, ще ги направим днес, надявам се, силно се надявам. И дългоочаквания момент. Да видим. Оу, Какво си имаме тук? Господин Сеатор, welcome home, baby. Някои хора се кефат, като си отварят гаражи и вътре има Порше. Аз си кефа, като си отворя гаражи и вътре има Сеатор. Окей. И апдейта, докъде сме стигнали. Ето. Джантата, която боядисах. Гледали сте миналия клип. Отново изкурена. Сега вече съм го изкурил толкова, че въобще не се усещам. Даже и с пръсти, няма ръбче, няма нищо, защото не може повече да се излагам така. Другите джанти не съм ги шкурил още. Днеска мисля да си изчупа рамото от шкурене, но да ги направя, защото, както и вие знаете, тази джанта също претърпя малък инцидент с един камък. Ако помните от първия клип, както и е тук, има някакви дръскотини, ама съм взел един коректор за такива отрасквания, черен, както и тук също. Това не знам, изцапано ли е? Не е изцапано. Да, както и ето тези, трябва да ги фиксна. Да. Или поне се опитам нещо да ги фиксна. И да, това също си го чака. Мале, колко е надраскана боята. Сега като се загледам. Даже не знам какво е това. Вау! Това изглежда като нещо ново. Ако този клип събере 5000 харесвания, 5000 харесвания, което знам, че няма да стане, затова ви го казвам. 5000 харесвания, утре купувам фолио и фолирам цялата кола. И няма да излезем от гараж, докато не я направя. Искате ли така да го направим? Аре да видим. Това означава, че всички, които гледат в момента, трябва да споделят клипа, да напишат
харесай, искаме да измъчим момчето, за да стане това нещо. Знам, че няма да стане, затова количката ми ще е черна още някакво време. Но, както казах преди малко, искам да благодаря на тези 31 човека, които са се абонирали за канала Evo Машини. Вие съпортвате мене, аз съпортвам вас. Ако някой има нужда от някакви съвети, нещо, каквото и да се чувства свободен, може да ми пише, на всеки отговарям. Така че, ево, подкрепяте наистина, мотивирате ме, правя го това с кеф за всеки, който има желание да си направи бегачката или поне нещо да освежи, да пипне малко. Така че, ево. Сега започвам да правя джантите, защото няма време. Надявам се днеска да станат и евентуално утре да ги кача на колата. Защото искам да видя вече с зимния комплект. Знам, че изглежда мега зле принципно, ама сега като ги освежим, според мен ще изглежда доста слипър. Нали? А и сега, след ремонта, мога да ви кажа, че колата е гърмеш, много добре върви. Само, че и липсва една турбина 2260. Слагаме една 2260 турбина и колата става не самолет, изтребител. Next level, брат, next level. Така, това ще е проект за до година, защото сега зимата не мога да карам 400 коня Seat. На 200 коня си ми е добре за зимно време. Пък до година вече дюзи, кулер, пътища, генерация, филтър, всичко забранено от закона, го редиме в Seat-а и си взимаме една Dacia за everyday-ка, пък Seat-а ще стане само за писта. Сега започвам да ги правя, защото няма време. Казах ви, сбава се вече доста време, така че нека започвам, защото обичам да си говоря принципно. Аз затова и започнах да правя YouTube, защото обичам да бърбора много. Пък приятелите ми викат, брат, стига, моля те, надуми главата. Така че започвам да пачкам. Пускам си музика, ще снимам някакви детайли тук как ги правя, защото вече сте гледали джантите, като цяло няма да е толкова интересно. Но исках да ви вкарам малко в нещата, как следва, нали, като контент. Така че до скоро!